Здравейте, зрители на Топ Спорт и Спорт Кафе. Вие сте с поредния епизод на предаването Топ Прогнози, където популярни футболни личности дават своите предложения за дербитата в кръга в българския шампионат и водещите първенства на Европа. Преди седмица при нас беше бившият футболист на Локомотив София Калоян Караджинов. Той позна два мача от пет. Кайо е точен в прогнозата си, че ЦСКА ще победи Ботев Пловдив и в тази, че Манчестър Сити ще си тръгне с трите точки от гостуването на Лестър. Така успеваемостта на Караджинов е 40%. Коефициентите в предаването са на нашия партньор WinBet. След първите 5 епизода на предаването, най-добре се справи Стойко Сакалиев, който позна 4 от 5 срещи, а това му дава 80% успеваемост. След него се нарежда Станислав Ангел с 60%. Третото място делят Караджинов и Емил Велев с по 40%, а най-зле се представи Милко Георгиев, който е с успеваемост 20%. Така слагаме край на обзора, за да поставим началото на следващите топ прогнози. Новият ни гост е добре познато име в българския футбол. Той има във визитката си 5 сезона с екипа на Левски в периода между 2007 и 2012 година. За сините записа над 140 мача във всички турнири и вкара 23 гола. След дълъг период извън България, през миналата година той се завърна от нас, за да облече екипа на Славия. Казвам добре дошъл в студиото на Дарко Тасевски. Дарко, здравей! Здравей, ти ме. Да, че си наш гост. Благодаря на мен, че сте ме поканили. Така, възстановяваш се от контузия. Как се чувстваш в момента? Да, вече минаха 20 на дена. Самата операция като операция мина добре. Нещата върват така на добре също така. Самото възстановяване, раздвижване. И надявам се така и да продължава, нали, всичко и в най-скоро време да се върна да играя в футбол. Ти си настоящ футболист на Славия, бивш футболист на Левски. Левски и Славия, дербито, което предстои в този кръг от българския шампион, беше в нашата програма, но поради тази причина отпадна. Но все пак да кажеш какви са очакванията ти за матча и ще бъдеш на стадиона? Да, ще бъда на стадиона със сигурност. Ще е хубав матч за гледане, нали така. Славия ми се влиза в този матч така разпространена, без някакви, без напрежение, без очакване, каквото стане. Така че това е хубавото за Славия, за нас като отбор, защото излиза срещу фаворит на Гарена, докато пак в Левски има така вече едно леко напрежение след два матча без победа, два равни. Нали, също така Лудогорец отдалечава. ЦСКА настига, така че при тях ще е напрежението и ще се очаква победа на всяка цена, което ще им изиграе така лоша шега, според мен, защото Славия има един стойностен отбор с добри млади футболисти и наистина ще бъде приятен матч за гледане. Подписа с Славия, където младите футболисти, както казват, ти могат да черпят от така богатия ти опит. А имаш ли някакви предложения от други български клубове преди да се завърнеш у нас? Не, даже и немах и разговори, просто самото мое идване в Славия стана след като нямаше възможност да се върна в Левски, имах разговор с хората от Славия и нещата станаха много бързо, така че изобщо не е имало и никакви други разговори с други отбори. Има ли разлика в нивото на българския футбол от първият ти престой тук и от сегашния? Вдига ли се, спада ли, какво е твоето мнение? Не мисля, че се вдига. Вдига се единствено според мен, може би само отбора на Лудогорец върви нагоре, което е за поздравление и хубаво за тях, но пък не виждам така израстване, защото Левски като отбор и ЦСКА предишния ми простой, почти всяка година бехме в Евротурнирите, дали и Шампионска лига, Лига Европа, всяка сезона, дали ние и ЦСКА бехме също така в групите, което сега, според мен, направо си е мираж да видим Левски или ЦСКА в груповата фаза на Лига Европа. Така ще върна малко към престоят и в Левски. Стана любимец на феновете, заформи така един доста силен тандем с Гара Дембеле. Кои са най-хубавите спомени от Гирея? Да, наистина беше така хубав тандем, както каза и ти, и с Гара Дембеле, но аз не мога да кажа, че това ми е най-хубавия период в Левски, защото точно тази година не успяхме да спечелим нити титъл, нити купата. Тогава играехме в Лига Европа, да, имахме хубави мачове, пълен стадион, пълна Гирена, но пък най-хубавия период беше точно преди този тандем с Гара Дембеле, като станахме шампиони. Имахме доста силен отбор, успяхме да бием всички конкуренти пряки в двубоите, така че този период ще го помня винаги.
А сега настоящия момент в Левски е доста труден. Феновете така се опитват да спасят клуба си. Смяташ ли, че ще успеят? Само феновете, които няма да успеят, защото наистина тези суми, където се пишат по сайтовете, по вестниците, са наистина така стряскащи. Не вярвам, че успяват феновете да всяки месец така да подкрепят и да изкарат толкова пари. Трябва да се намери някакъв друг спонсор, човек или не знам, компания, фирма, която ще налива пари и ще успее да спаси отбора. Така, доста фигури обявих, че са дари за Левски. Ти би ли помогнал, ако... Бих, т.е. аз съм и помогнал, обаче пак който иска да помогне, ще помогне на собствения си начин и ще помогне, защото обича отбора, а не малко идва в повече в момента тези неща. Да, аз съм помогнал, дарил съм пари за Левски, излизам със снимките по Фейсбук, по Инстаграм, къде ли не, показвам какви пари съм дал. Не го правим това, защото трябва да покажем на хората, просто правим и опитваме се по някакъв начин да помогнем отбора, защото наистина обичаме този отбор, но не пък да парадираме с всичко това. Добре, благодаря ти за тези отговори. Сега да преминем към петте матча и твоите експертни прогнози. Започваме с единствения български матч от петте, които сме избрали за този епизод. ЦСКА играе срещу Новака в Елита Царско село. Смяташ ли, че тук отбора на Царско село може да поднесе изненада? Така да уточним, че матчът се играе в Бистрица. Да, и това е още един така малък хендикъп за Царско село като отбор, но с оглед на това, че отбора на ЦСКА така набира малко скорост. Беше по-добър в дербито, играеха по-добре, изпуснаха положенията, не успяха да спечелят. Следващия мач срещу Ботев спечелиха 1-0 и леко се усеща при тях една така набиране на скорост, което е за мен достатъчно да кажа, че ЦСКА ще е крайен победител в този двобой. Очакваш ли да има повече голове в мача или ще бъде както до сега ЦСКА трудно вкарва, но пък още по-трудно допуска попадения? Да, също така мисля, че и този мач е под 2,5, нещо ще вкара ЦСКА гол, може би. Царско село не виждам просто как ще вкара, защото наистина ЦСКА, не знам колко вече мача не си вкарали гол. Доста са, да. Да, така че играе добре в защита. Не мисля, че Царско село ще изненада по някакъв начин ЦСКА в този мач. Тогава да преминем към европейските сблъсъци, защото през този уикенд се очертава да бъде доста интересно. В Испания предстоя класико. Това е двобоят, който приковава интереса на милиони фенове по цял свят. Реал Мадрид е домакин. Така загуби предината си на върха, дори вече изостава с 2 точки. Какво очакваш от Ел Класико? Наистина ще е много, много така труден матч за прогноза, но пак и за двата отбора е много важен този матч. Като цяло никой няма да иска да падне в този матч. Реал Мадрид след тези два така лоши резултати паднаха с Леванте. Равен Селта Виго, този матч ще се опитат по всякакъв начин да спечелят, защото паднат ли този матч, аз мисля, че вече първенството ще стане много трудно за спечелване от техна страна. Първото е класико, което беше на Камп Ноу, доста така изненадващ резултат се получи 0-0. Очакваш ли сега да има повече голове? Виждаме над 3,5 голове на 2,46 коефициент. Смятам, че ще има голове този път, защото Меси е много във форма, вкарва голове. Асистира. Варса така леко се връща в техния предпознатлив стил, който налага с Садаки и с голове, така че смятам, че ще има голове в този матч. Също над двата отбора да отбележат, да, може да, моят тип, да. Да го препоръчаме на нашите зрители. Ами тогава да преминем към другото голямо дерби, което е през този уикенд в Италия. Така, надяваме се, нали, двобоя да се проведе, всичко да бъде окей. Да. С тази епидемия от коронавирус, която се получи. Ювентус приема Интер в така матч за титлата. Какво очакваш ти от него? Интер играе трудно навън срещу така преките конкуренти. Не успяха да спечелят срещу Наполи. Почти всички матчове срещу големи отбори в Шампионска лига не успяха да спечелят. Боруся Дортмунд, Барселона. Да, играе стабилно, увеличи си при тях така добра игра, но пак не виждам как ще се преборят и тази година с Ювентус. Смятам, че и тук Ювентус също така е много силен
на техния стадион и смятам, че тук Ювентус ще спечели. Макар и минимално 1-0 нещо по този тип, но пък ще успее да спечели матча. Казваш 1-0, по 2,5 е 1,84 също. Да. Препоръчваш го на нашите зрители за залог. Може да кажа, че и това ще, и това ще може да се види. А какво е твоето мнение като цяло от тази ситуация, която се получава в момента в Италия с този коронавирус, тази паника, може ли да повлияе по някакъв начин на футболистите? Има, в смисъл, самата ситуация като цяло е страскаща малко, защото този вирус се шири с голяма скорост. Според мен на този матч няма да има фенове, няма да се допусне. Така ли е решено? И официално, да. Но пък на самите футболисти не вярвам, че ще се отрази толкова много. Те си се професионалисти, важен матч за двата отбора, който спечели тук вече се дръпне 3-4 точки на прякия конкурент, така че мисля, че няма да има кой знае какво влияние върху тях, но ще стане хубав матч. Добре, благодаря ти за сега. Значи продължаваме към Англия, където Ливърпул маршира към титлата. А сега гостува на Уотфорд. Ще продължи ли победната серия на момчета на Юрген Клоп? При тях вече увереността е самочувствието много прекалено голямо. Те даже да играят на ходом ще успеят да спечелят мачовете до края, защото почти всичко им се получава. Видяхме, че последния мач срещу Вест Хем падаха 2-1, но те беха толкова спокойни, че даже знаеха, че ще се върнат в мача и ще го спечелят. Така и се и получи, вкараха 2 гола и спечелиха мача. Тук смятам, че да, Уотфорд няма какво да губи също тук. Ще играе така открит футбол, не знам на кое место се представят. Бяха в дъното сега, малко започнаха да се скачват. Да, може би те ще искат по някакъв начин да изненадат противника, ще се опитат да вкарат някой гол. И според мен тук ще има голове. Ливърпул играе много силно в нападение. Да. Твоята прогноза е над 2,5. На каза, че Уотфорд също може да отбележи и двата отбора да вкарат гол на 1,79. И това е възможно, да. Все пак няма какво да губи отбора на Уотфорд. Има така неприятни футболисти в атака, които също са така разчупени и може да създадат проблеми на отбора на Ливърпул. Така и петият наш матч в нашата програма е гостуването на Манчестър Юнайтед на Евертън. Така червените дяволи отново противоречив сезон, в битка за топ 4 са. Какво очакваш от гостуването на... И те леко повдигнаха нивото, почнаха да играят добре. Също имат хубаво нападение, вкарат голове. Но пак и Евертън играе след идването на Карло Анджелоти и успяха да ги вдигне. И този матч е също много важен за двата отбора, защото нали, ще иска да се преборят за топ 4 двата отбора. Колко и да е, ще е трудно, но пак имат някакъв шанс и може доста мачове. И тук една победа на един от двата отбора ще означава така... нали, все по-близко до целта. Смятам, че и тук ще има открит футбол и ще има голове. Моята прогноза беше на 2,5. 2,5 гола на коефициент 1,98. А като каза според теб, че ще има със сигурност победител, към кой от двата отбора така смяташ, че има по-големи шансове да го спечели? Не знам, ще изненада може би повече от хората, но мисля, че Евертън ще спечели. Ами то едва ли ще изненада, защото както виждаме Евертън е фаворит в този матч. Да, все пак че... и Манчестър е голямо име, голям отбор, но Евертън играе добре вкъщи особено, вкарат голове. Такъв е стила на Карло Анджелоти и мисля, че Евертън ще спечели матча. Добре. Ами това бяха петте матча и експертните прогнози на Дарков Тасевски, а след малко ще ги видим обобщени в Фиш. Ето прогнозите на нашия гост в днешното предаване. Дарко Тасевски смята, че ЦСКА ще победи Царско село на коефициент от 1,41 в нашия партньор Уинбет. Реал Мадрид и Барселона и двата отбора ще отбележат гол на коефициент 1,51. Ювентус ще победи Интер на коефициент 2,12. Уотфорд и Ливърпул ще има над 2,5 гола на коефициент 1,63. Както същата прогноза над 2,5 гола на Евертън Манчестър Юнайтед на коефициент 1,98. Общият коефициент на тези 5 мача е 14,56, а това с залог от 10 лева прави печалба от 145 лева и 60 стотинки. Тук е място да уточним, че нашите зрители могат да играят всички тези мачове на сингъл, не е задължително да бъдат в права колонка. Сега да видим и предложенията на колегите от Топ Спорт и Спорт Кафе. Колегите от Топ Спорт смятат, че Царско село в мача между Царско село и ЦСКА ще има над 2,5 гола на коефициент 1,99. Реал Мадрид и Барселона ще завършат наравно на коефициент 3,60. Ювентус и Интер също ще завършат наравно на коефициент 3,35.
В матча между Уотфорд и Ливърпул ще има над 2,5 гола на коефициент 1,63, а Евертън няма да загуби от Манчестър Юнайтед 1x двоен шанс на коефициент 1,40. С залог от 10 лева, ако се доверите на колегите от Топспорт, може да спечелите 547 лева и 60 стотинки. Колегите от Спорткафе прогнозират, че Царско село ще загуби от ЦСКА на коефициент 1,41, Реал Мадрид ще победи Барселона на коефициент 2,24, Юве ще наделее над Интер на коефициент 2,12, Уотфорд и Ливърпул ще си отбележат поне 3 гола на коефициент 1,63, а същата е прогнозата на Евертън Манчестър Юнайтед на коефициент 1,98. С залог от 10 лева, ако решите да се доверите на колегите от Спорткафе, може да спечелите 216 лева и 10 стотинки. Дарко, отново ти благодаря, че прие нашата покана. Така доста експертни прогнози даде. Надявам се да бъдат и успешни. Да, надявам се да помогна на зрителите на Топспорт и на Винбет. Надявам се отново да ни гостуваш и още по-силно се надявам съвсем скоро отново да те видим на терен, защото наистина си заслужава да те гледат феновете. Благодаря и на вас за поканата и за пожеланията. Надявам се и аз така всичко да върви по плана и да се върна колкото може по-скоро. Благодаря ти отново. Останете с нас, защото след малко при мен ще бъде нашата колежка Мария Константинова, с която ще си говорим за баскетбол. Мария, добре дошла отново в студиото на Топ прогнози. Радвам се да бъда отново при вас. Избрали сме два матча, за които да си говорим днес. След като отбора на Левски спечели купата на България, отново ще се изправи срещу Берое. Какви са очакванията ти за този матч и отново ли сините ще постигнат толкова лесна победа, колкото в последния матч срещу старозагорци? Така, тази седмица започва третият етап от редовния сезон на Националната баскетболна лига. Очаква ни наистина един много интересен двубой между Левски, Лукойл и Берое, който е и повторение на полуфинала от Купата за България, който се игра от 6 до 9 февруари в София, където Левски отстрани отбора на Берое с 19 точки разлика на полуфинала и така се срещна на финал с Балкан, където отново показа превъзходство и така завоюва поредния си трофей в за поредна година завоюва трофея за купата. Смятам, че наистина двубоят ще бъде интересен между Берое и Левски Лукойл, като трябва да отбележим, че през последните седмици и в съставите на двата отбора имаше така някои промени. Левски Лукойл се подсили с центъра Зейн Ноус, докато в състава на Берое се присъединиха едни от най-добрите български баскетболисти в лицето на Станимир Маринов, Павлин Иванов и Павел Маринов. В класирането до момента Левски се намира на втората позиция с 16 победи и 2 загуби, докато отбора на Берое е на позиция след тях с 13 успеха и 5 поражения. Според мен обаче в този двубой, който предстои, Левски ще покажат наистина превъзходството си. Те се представят значително по-убедително от отбора на Берое, както в защита, така и в нападение. И според мен победата тук ще бъде определено за Левски Лукойл, като разликата ще бъде до 10 точки. Смяташ ли, че и този матч за възпитаниците на Тити Папазов ще бъде толкова лесен, колкото беше и полуфинала за Купата на България, когато буквално ги прегазиха, така да се каже. Берое, дали вече ще бъдат така малко по-стиковани, след като общо взето имаше доста промени в състава им? След купата старши треньор на Берое сподели, че ще им трябва малко повече време, в което да се сработят. Според мен те са имали това време вече и със сигурност отбора на Берое ще се опита да се противопостави на Левски, но според мен възпитаниците на Константин Папазов ще победят и в този матч. Може би разликата няма да бъде със сигурност толкова голяма, колкото беше по време на купата, но те ще запишат своята 17-та победа, според мен, в редовния сезон. Академик Бултекс така се представя доста разочароващо до момента. Сега приема Ямбул. Какво очакваш ти за този матч? В този матч, според мен, основно така влияние ще окаже домакинският фактор. Пловдивчани така приемат Ямбул. В двата състава също не липсваха промени. В последните дни Академик Бултекс 9-9 привлече към отбора си двама нови български играчи, освободиха двама чужденци, те вече са изчерпали квотата си за чуждестранни играчи и могат да привличат само българи.
Докато в отбора на Ямбол също настъпиха интересни промени. Начело на тима застана Тони Дечев. Към отбора се присъединиха центърът на Левски Лукао Ричард Амарди, заедно с Кръстан Кръстанов и Костадин Лазаров. Макар че в последните така срещи Ямбол показа едно свое по-различно лице, откакто Тони Дечев начело на отбора, смятам, че Академик Болтекс 9-9 няма да се затруднят и ще покажат по-добра игра в този двубой. В класирането пловдивчани са на 7-ма позиция с 7 победи и 11 загуби, докато отбора на Ямбол е на дъното в класацията с едва 2 победи и 16 загуби до момента. Затова според мен пловдивчани няма да се затруднят и победата и тук ще бъде за домакините, като със сигурност така разликата ще бъде около 10 точки. Така в последните няколко дни националният отбор изигра два много силни матча, поне според мен. Загуба от Гърция, която е горе-долу нормално с течение на обстоятелствата и след това така драматична победа над Латвия след две продължения. Какъв е твой коментар за представянето на отбора на Бърчовски? Първо искам да поздравя нашите момчета за представянето им, за сърцатата игра, за достойното представяне на страната ни в тяхната група. Според мен в първия двубой като гости на Гърция имахме своя шанс за победа. Там, като това най-силно си пролича 3 минути преди края на срещата, когато разликата се стопи до 2 точки при 64 на 62. За съжаление обаче ние изпуснахме този момент. Допуснахме серия от 6 на 0, което така доведе и двуцифрена преднина за домакините от Гърция и съответно загубихме срещата. В втория двубой с Латвия, който се игра тук в Арена Ботевград, смятам, че показахме едно различно лице. Имаше така отборен дух, истински характер от страна на момчетата и с което доведохме матча до две продължения. Като според мен основна заслуга за това имаха Станимир Маринов и Ди Бост. И така в двете продължения успяхме да покажем една по-стабилна игра и да удържиме матча за крайното 110 на 104. Трябва да отбележим тук, че дори след края на срещата националният селекционер Росен Барчовски сподели, че това е най-сладката победа в кариерата му и така, че се гордее изключително много с неговите момчета. Към момента националите се намират на второ място в своята група, гърците оглавиха групата. Те са нашите момчета с една победа и една загуба, като се изравняват по тези показатели с отбора на Босна и Херцеговина. Следващия квалификационен прозорец е на 26 ноември. Тогава момчетата на Росен Барчовски ще се срещнат с отбора на Босна и Херцеговина и им пожелавам наистина успехи и да продължават да ни карат да се чувстваме горди с техните успехи на терена по пътя им към Евробаскет 2021. Радва се, че пак беше при нас. Очакваме те скоро с нови баскетболни прогнози и интересни експертни анализи. Така слагаме край на поредния епизод на ТОП прогнози. Напомняме ви, че предаването е на запис, а коефициентът е с актуален към сряда, 26 февруари. Дали и как се променили, може да видите в сайта на нашия партньор WinBet.bg. Там ви очакват още много събития, ексклюзивни предложения, бонуси и промоции. Гледайте ни отново следващия петък, когато ще ни гостува друга популярна личност от българския футбол. Желая ви успех в новия тираж. Бъдете здрави!